Подписка за повече сигурност бе организирана в Русе след убийството на Виктория Маринова. Инициатор е местно сдружение, което всяка седмица организира любителски бягания за здраве. В нея са набелязани три вида мерки, свързани с осигуряване на спокойствието на русенци. Доста хора споделиха огромното си безпокойство. Сами виждате, че проблемът е подкрепен абсолютно по самоинициатива от над 2000 души, което показва загрижеността и безпокойството на хората и желанието им те да променят тази градска среда в посока да възвърнат спокойствието си. Освен видеонаблюдение в парковете и местата, които се използват за спорт и разходка, жителите на града искат и засилено полицейско присъствие през нощта. Властите да направят активни действия, с които да обезпечат спазването на правила от всякакъв характер. Било то дали ще бъде хора, които се държат непристойно, дали създават предпоставки за престъпление или нарушаването на друг вид правила. Монтирането на камерата не би предотвратило престъпление, но за сметка на това би доста помогнало за бързото разкриване. В Русе вече очакват екстрадирането на заподозрения в убийството Северин Красимиров. Той би трябвало да пристигне от Германия с самолет в сряда вечерта и да бъде конвоиран от София до следствения арест в Русе. Най-вероятно в петък съдът ще реши дали да го остави за постоянно в ареста.